Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви представим първият в историята на прочутата британска марка Jaguar автомобил от типа кросовър, автомобил от типа SUV. За първи път Jaguar в цялата си история произвежда подобен автомобил. Колата се появи първо като концепция CX-17, която бе приета изключително добре и от публиката, и от експертите. В крайна сметка, завършеният автомобил, който вече се намира на пазара, има изключително добре хармонизиращи динамични характеристики с общия дизайн на автомобила, с начина по който той стои на пътя, с конструкцията и всичко останало. Това е кола, която има сравнително малка дължина, 4731 мм, разстоянието между осите е 2874 мм, 22-цоловите колела правят колата да изглежда изключително динамична и тя наистина е такава. Дизайна като характеристики, като начин на оформление на отделните елементи е типичен за Jaguar в момента, като може би най-характерни за този SUV модел са предните LED светлини и решетката, която веднага отличава колата от всички останали на пазара. Интериорът на колата блести с изключително богатото си оборудване. Бих искал да отбележа специално присъствието на системата InControl Touch Pro с 10,2-инчов екран, от който могат да се управляват огромната част от функциите в автомобила. Той е с 4-ядрен процесор, изключително бързо и ефективно работи и могат да бъдат избирани под менютата в работата на автомобила. Колата разполага с практически всички познати модерни системи за подпомагане на водача, като камерите, които подпомагат и паркирането, дават информация за пътните знаци на водача, като има изображение в скоростомера. Освен това, автомобилът разполага и с Head-Up дисплей. Нашата версия Airsport е и с кожения салон, с тази прекрасна червена кожа, която е в пълна хармония с външния цвят, който е италианско състезателно червено. При всички случаи автомобилът е много удобен за пътуването на до 5 възрастни пътника, като разполага естествено с много комфортна климатична инсталация и множество нови авангардни допълнителни разработки, като примерно системата, която подпомага водача, за да няма евентуален контакт с пешеходци. Динамика на автомобил и отличното пътно поведение се крие в самата конструкция на колата. 80% от детайлите ни са направени от алумини, а системите на окачването, колкото и странно да звучи, в най-малка степен са заимствани дори от F-Type Sport версия на автомобила в последната конфигурация. Правилното окачване, например, с двойни носачи, които са много близки като конструкция, докато задната града е една специфично конструирана интегрална схема. Любопитно е това също така, че дори най-семплите версии са с много специфично конструирани амортисьори, докато висшите нива на оборудване са с естествено адаптивна система на окачване. Пътното поведение на F-Pace по-скоро трябва да се характеризира като начин на управление на спортен автомобил, отколкото на класически 4x4. Не случайно, когато представях колата пред медиите, от Jaguar изрично подчертаха, че говорим не за класически оф-роуд автомобил, а за спортен автомобил с възможности за задвижване на 4-те колела. Системите All-Wheel Drive в вариантите, в които те са налични в гамата,
с основно задвижване на задните колела и част от усилието се прехвърля към предните тогава, когато това е необходимо. Като цяло, гамата включва няколко различни версии, които дават възможност на всеки да избере конкретния автомобил според необходимостите, които има. Гамата започва с дизел двигател, само с 180 конски сили, който е с задно задвижване, с механична предавателна кутия. Дволитров бензинов двигател, също с задно задвижване, но и с възможност за работа с автоматична скоростна кутия, следващата опция. И след това с силните версии, които са с 3-литрови, дизелови и бензинови агрегати. Дизеловата версия, с която ние разполагаме за тест, е с 340 конски сили, с автоматична предавателна кутия, която е изключително добре работеща, с възможност и за ръчно управление с планки, които са разположени зад вулана. Системата за задвижване на четирите колела има много общи елементи с бутовчедите от Land Range Rover, но все пак е специфично разработена точно за този автомобил, защото в крайна сметка в Jaguar не са търсили кола, с която човек да може да излиза изключително активно извън пътя, а по-скоро да се чувства комфортно на него. В заключение бих искал да обобщим впечатленията си от F-Pace последния начин. Това е един подчертано спортен, динамичен автомобил, който обаче има възможности и за пътуване в по-различен ритъм от чисто спортното движение с висока скорост. Достатъчно е да споменем факта, че обема на багажника е 620 литра, че вътрешният обем е достатъчно голям, за да пътуват петима комфортно. А що се отнася до последната важна информация, именно ценовите нива, на които се предлага този автомобил, трябва да споменем, че колата, която ние имахме възможност да тестваме, е с цена 126 075 лева без ДДС, а като цяло гамата се предлага от 70 900 лева до 140 141 лева, също без ДДС. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващите модели, които ще ви представим.